приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгорим мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамин World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самия мен. Днес искам да ви запозная с билката Rapponticum Cartamuit или с по-лесното наименование Левзея. Левзеята е позната на човечеството от преди 2300 години, но в България започна да става известно от преди 15-ти на такива, да речем. Тя е била, билката Левзея е била употребявана от... За първи път се чува за билката Левзея, когато азиатски и руски спортисти започват да правят едни необичайно големи постижения в спорта, а допинг контрол, на който се явяват след това, не показва абсолютно никакви завишени нива на забранени субстанции. Те именно тогава се заговори за така по-мощно и по-настойчиво за тази чудотворна билка, която се нарича Левзея. Разбира се, има много билки, от които може да бъде извлечен бета-екдестерон, активна съставка на Левзеята, но те нямат мощта на бета-екдестероните, извлечени от истинската билка Левзея. Сега искам да ви представя един продукт на фирмата Nutrend. Това е екдестерон на фирмата Nutrend, който съдържа 90% екстракт от билката Левзея, което го прави един доста мощен продукт. Но разбира се, сега ще ви кажа и няколко думи за самата Левзея, какво може да очаквате от употребявайки този бета-екдестерон. Всъщност, на първо място, Левзеята е един много мощен адаптоген. Тя подготвя, употребявайки тази билка, ние ще подготвим тялото си за всякакъв тип стрес, както физически, така и психически, което е абсолютно ценен дар за всички хора, които желаят да бъдат по-ефективни в, както в мисловната, така и в физическата работа. На второ място щях да поставя антикатаболните действия на Левзеята, на бета-екдестерон, но тъй като на първо място сложих адаптогенните свойства и съм длъжен да на второ място, сложих адаптогенните свойства на екдестерон, на второ място съм длъжен да сложа добрата ментална стимулация. Разбира се, заради подобрените реакции на мозъка, атлетите, които употребяват бета-екдестероните и хората, които се занимават с умствена работа, ще постигнат по-добри резултати. Атлетите относно мощната концентрация, която е нужна за извършването на, да речем, за провеждането на един старт. А хората, които имат умствена работа, разбира се, ще бъдат много по-съсредоточени в това, което извършват. И сега вече на трето място поставям антикатаболните свойства на тази уникална билка. Употребявайки Левзея, ще потушите до голяма степен мускулния разпад, което означава по-голямо усвояване на белтъци и, разбира се, по-голям мускулен растеж. На следващо място искам да спомена мощната енергия, която ще получите, употребявайки екдестерона на фирмата Nutrend. Разбира се, енергията е толкова нужна за целия ден в това напрегнато ежедневие. Мощен антиоксидант. Разбира се, мощен антиоксидант. Левзеята се слави с това, че бързо
премахва така разрушаващи клетката свободни радикали, които са отпадъчен материал от работата на нашето тяло. В този продукт ще срещнете и 1 грам левцин на доза, което до голяма степен подобрява или до голяма степен акцентира върху мощния антикатаболен ефект, което, разбира се, прави този продукт особено подходящ за хора, които извършват тежка физическа работа, както аеробна във всички аеробни спортове, както и тежка физическа работа на хората, които работят въобще тежка физическа работа, така и на атлетите, които се занимават с вдигане на тежести. Как се употребява този екдистерон? Препоръчвам ви 3 пъти по 1 таблетка дневно след храна, както е казал и производителят. За хората, които имат опит в употребата на този тип вещества, разбира се, може да увеличите дозата 2 пъти по 2 таблетки дневно след храна. Наличието на левцин не ви освобождава от идеята да прибавите още левцин и още верижно разклонени аминокиселини. Не че левцина е малко, просто заради антикатаболния си ефект и усвояването на повече белтъци, след като приеме екдистерон, имате шанса да сложите още малко реален мускулен растеж върху вашето тяло. Наскоро бях се зачел в полезните свойства на бета-екдистероните и стигнах до една статия, в която беше развита идеята, че употребявайки достатъчни количества бета-екдистерон, всъщност правилни количества бета-екдистерон, хората с повишени нива на кръвна захар имат реален шанс да понижат нивата на кръвната захар, а оттам и, разбира се, да взимат по-малко от прилежащите лекарства, които им е изписал доктора за понижаване на кръвната захар. Още веднъж 3 пъти по 1 капсули дневно след храна е препоръката на производителя, но хората с малко повече опит, разбира се, може да вземат по-големи дози или 2 пъти по 2 капсули дневно. Това беше от мен за днес, приятели. Благодаря ви за вниманието. Цената ли? Цената, разбира се, можете да я погледнете на страниците на сайта изгоримазнините.com и fatburner.bg. Повярвайте ми, ще останете доста приятно изненадени от това, което ще видите като цена. Още веднъж благодаря ви за вниманието.